Я? Я? На мой. Я? Я на този път? Ах? Какво? Я бе? Аз съм се обадил. Нали кой? Когато се обадил? Преди 10 минути. Сега здравей. Той каза, че е починал. Не дай какво ти казва. Вие сигурни ли, че това да ще ги съм удари на мама? Как се казва? Не, кой друг ще се обади? Мъжки. Съобщи си на жената, че е починал. Още не. Все пак не кажа. Аз не съм това. Комбат ли мъжа? Ние също не сме светли си. Аз съм много красив. Доктор Митов, ще сега да те изпълни служебния съд. Добре. Спеем една песен. Каро Коля сидеше на високи чердаци. Каро Коля Давай. сидеше на високи чердаци. Рано вино пиеше, стари пари броеше. Само да си. Аз не мога А? Тя моля Не пей. мога, бе. Може. да. Не мога. Ако обичате, моля, махнете тази камера. Това е жената на Пламен. Глупости. Големи глупости. Пламен, представи си жената. А? Представи си жената. Това е жена ми. Коя? Цанка Димитрова Петкова. Това е тя? Да. Представи си мъжа. Това не ме е мъж. Моля се, не си крий мъжа. Не ме е мъж. Не го крийте. Пред развод ли сте? Не ме е мъж. Имаш една песен. Ама да ти те бъдекат колегата. А? Ти мъжът ли е? Виж как Не ти ми да... казват дали е мъж. Как ти да видят, а? А? Изпей ми песента. Какво правиш сега? В Жено. момента правиш клип. Жено. Жено. Ко си има сега? Той А? Да, бе.